Najpre dobar dan i dobrodošli u Pirot. Dobro, zavarili. Drago mi je da ste odlučili da dođete, odigrate utakmicu protiv ekipe Pirota i vi smo u fazi priprema. Da, izvinimo se, ja še pričam malo na srpski. Vi govorite na bugarskom, mi se razumemo. A, dobro. Pa igrali smo dobra utakmica za nas. Pozdravljavam ekipu na Pirot. Mnogo dobar odbor imate. Pa sam vidio igrat dobro u zaštita, trčat dobro i savsem zasluženo sa spečelili mača. Pa mislim, ние сега сме тежки, били сме 20 дена на стадион, видели сте четвърт час, ние не можем да търчиме и мислиме след още 15 дена бъдеме по-добър отбор. Как почне първенство? Да, почне на 15 октобър. Кой е най-боли? Къде сте ви в Бугарска кошарка? Ово е най-боли ранг, или така? Да, ние играме в Първа лига. NBL, Първа лига. Там има и добри отбори, и много добри отбори има, както УКО, Рилски спортист, де сега играт за Шампионска лига. Е, како у Сръбско, тако. Да, играли сте против Левско? Играли сме вчера против Левски и били сме с 12 по 1. Браво. Али за тех е била първа утакмица. Следващата седмица я мислим да играте с тех тука. Да, ще видите. Мислим да бъде добър матч. Hvala vam što ste bili ovde. Samo mi recite kako zovete. Asen Nikolov. Srećno, sve najbolje želim. Hvala.